Оф. Ай, по-бързо да минавай да си ходим, че не мога повече, не издържам тука. Ти ще влизаш ли в историята, ма? Ма да, тя нали после ще звъни на майка и паш ми от главата вкъщи. И тая класната и тя пак. Аман. Няма кой се занимава, аз след този час си тръгвам. Тони, ти ще стоиш ли? Ами да, ще седя, смисъл, той има само още 4 часа. Няма смисъл да си хода сега, то деня мина. Мената нас ще ме взима след историята и ще ходим познай къде. От тях ли, ма? Не. О, Георги. Май закъсняваме за час. Може да... Тони, ти още ли не пушиш? Ами... Не. Още не. Опитвал съм. Хубаво правиш. Аз сега съм решила да ги спирам от другата седмица и ще започвам едно прочистване на белите дробове с мед. Тони, ти ще ми деш ли после в голямото да припише домашната на она по химия, че ми втръсна от нея? Да, разбира се, няма проблем, само не знам да не съм объркал някъде. Момчето е умно, не като нас Беляно. Здравейте, госпожо! Да, сега само да допушим и влизаме. Пачавра. Гледай, тая дебелата от Бъглас как се облякла пак. Здрасти! Часа започна преди 1 минута. Може да влизаме.